10 навика на хората, които успяват. Успехът не е тайна, а навик. И то всеки ден. Но преди да продължим, абонирай се за канала и натисни камбанката, за да не пропускаш всяко следващо видео. Ето 10 навика на успешните хора. Стават рано, правят упражнения, четат всеки ден, планират задачите си, поставят приоритети, медитират или размишляват, учат се от грешките си, контролират финансовите си решения, общуват с вдъхновяващи хора, отделят време за саморазвитие. Приложи поне 3 от тези навици и ще видиш промяната. Кой навик ще започнеш още днес?